За да увеличим енергоразхода при нашата тренировка, трябва да повишим интензивността на самата тренировка. А това става по основно два метода. Интензивността може да увеличим, ако увеличим работните тежести или увеличим плътността на самата тренировка, т.е. да направим повече повторения и повече упражнения за по-кратко време. Като първия вариант с повишаване на тежестта не е много препоръчителен за хора, които не се занимават прекалено дълго време, т.е. за начинаещите по-добър вариант е да си изберат втория метод с повишаване на плътността на тренировката, увеличаване броя на сериите и повторенията. Най-лесният начин е да комбинират по едно, две или няколко упражнения, които изпълняват едно след друго без почивка. Такъв пример са суперсериите. При суперсерията работят мускули антагонисти, които имат противоположно действие. Показваме една примерна комбинация, при която комбинираме мускулите на бедрата, предната част на бедрата, в едно упражнение комбинирано с мускулите, които са по задната част на бедрата в следващото упражнение. Между двете упражнения се минава без почивка. След като се изпълнят повторенията от едното упражнение, веднага преминаване към изпълнението на второто упражнение. Това е така наречената супер серия. Съответно, количеството на повторенията за начинаещи може да варира от 10 до 20, в зависимост от това как се усещате като натренираност. Избирате подходящия брой повторения, така че да може да ги правите с темпо, което да не ви създава затруднение, т.е. да не губите контрол над дишането и да не вдигате прекалено много висок пулс, който да ви затормозява да преминавате от серия към серия. Тоест, самите почивки между сериите също трябва да са сравнително кратки. Така по този начин извършвате повече работа за кратко време и съответно изразходвате повече енергия. Тази енергия в нашите тела, изразена като коефициент към храните приравнена, са съответно калориите, за които всеки специалист, диетолог или фитнес треньор и инструктор ви съветва да намалите в периода, когато желаете теглото да се понижи. Показваме една примерна тренировка за долната част на тялото, която може да се изпълнява от начинаещи или средно напреднали. Упражненията, както казах, се комбинират на мускули антагонисти. Когато единият работи, другият е в почивка, така няма да се получи претоварване, т.е. ще може да ги изпълните достатъчно бързо и при това да не получите крайно изтощение, което не е вариант, когато търсите ослабване или сваляне на килограми или понижаване на телесните мазнини, тъй като ако доведете тялото до крайно изтощение, катаболните процеси в него ще надвишат анаболните и по този начин няма да имате добър резултат в ослабването или намаляването на мазнините. Натоварването трябва да е съобразено с вашите възможности и с това да може след това да се възстановите, за да дойдете на следващата тренировка отново възстановени в тонус, за да направите както трябва. Показваме упражнения за предната част на бедрото, разгъване и за задната част на бедрото сгъване. От първото упражнение изпълнявате между 10 и 20 повторения с равномерно темпо, така че да може да дишате равномерно, при усилие да издишвате, при съпровождащата част да вдишвате, така че в тялото да постъпва кислород равномерно и постоянно. Почивката между сериите, между подходите е около 30-40 секунди, след което повтаряте пак и така може да завъртите тези две упражнения от 3 до 5 кръга, 3 до 5 серии, след което преминавате към следващата група упражнения. В рамките на около 20-30 минути може да ползвате уред от залата,
който ви допада най-много. Може да бъде пътека, може да бъде степер, може да бъде колело. Така че при самото изпълнение трябва работата да е равномерна, без да стигате до прекалено усилие. Равномерно вдишване и издишване да имате през целия период на изпълнение на упражнението. 20-30 минути са напълно достатъчни. Около 20-30 минути да е аеробното занятие. Може да е разпределено по-добре 2-3 пъти през деня по 20-30 минути, ако разполагате с време, отколкото еднократно занимание от час и нещо, което е прекалено изтощително и оттам ефекта няма да е толкова добър.